Što praviš? Nisam. Šta nije? I ga želi koja kaža. Ама не, те сам. Да, все добре. Хубаво да жени. Сега. Абе сега ти не кажеш това. Ако сега, ставам. Не, кажа ти. Ме кажа. А що да ме така нещо? Що не така? Абе, защо? И да ви да видите законника. Да знаеш. А? Видя манирата и ядята. Защото какво е да чу? Айде да се оставя. Абе, що ти? Що ти, бе? Що ти, бе? Що ти, бе? А ти? Айде да не прави ден. Няма стоя. Що бе правиш да няма стоя? Айде не да заспиш. Како стоя нема? Съка ще прави. Стани прави ден. Няма, няма.